преди и по време на инвитро процедурите, основни помощни средства на акушер-гинеколозите за поставяне на правилна диагноза са образните изследвания. Ето кои са те и как се извършват в медицински комплекс Доктор Щерев. Ултразвуковата диагностика, най-често извършвана чрез ехограф, е рутинно, безопасно и неинвазивно изследване. Прави се с помощта на апарат, който използва ултразвук с определена частота. Изображението се получава от отразените ултразвукови вълни от органите, към които са били насочени. Ехографските образи могат да бъдат в измерение 2D, 3D и 4D. При гинекологично ултразвуково изследване могат да се визуализират матката и яйчниците, тяхното разположение, форма, големина и структура. Чрез ултразвука се визуализира настъпила овулация. Хидротубацията е изследване, което се извършва под ултразвуков контрол и дава визуална представа за състоянието и проходимостта на маточните тръби. При него през тънък катетър през влагалището на жената се вкарва контрастно вещество, докато лекарят наблюдава на екрана на ултразвука ясното визуализиране на матката и фалопиевите тръби на пациентката. Изследването се извършва в кабинет от квалифициран репродуктивен специалист. Хистеросалпингографията, или така наречената цветна снимка, представлява рентгеново изследване, с което се визуализират състоянието на маточните тръби и тяхната проходимост. Преди да се пристъпи към рентгенова снимка, чрез тънък катетър във влагалището на пациентката се поставя контрастно вещество под налягане. Ако маточните тръби не са запушени, веществото преминава през тях свободно. Ако фалопиевите тръби обаче са запушени, контрастът няма да може да премине. След вливането на веществото се правят няколко последователни рентгенови снимки, които показват изпълването на маточната кухина и тръбите. Образната диагностика не се прилага само за оценка състоянието на маточните тръби и овулацията на жената. Тя е задължително изследване за определяне на яйчниковия резерв на пациентката. С ултразвук се оценява лигавицата на матката, която ще приеме бъдещия ембрион, и дебелината ѝ е от ключово значение за имплантацията му. Образната диагностика открива вродени маточни аномалии, които могат да попречат на забременяването, а по време на инвитро процедурата е неизменен спътник на лечението при подготовката, пункцията на фоликули и ембриотрансфера. Медицински комплекс Доктор Щерев е пионер не само в инвитро оплождането, но и във въвеждането на най-новите допълнителни изследвания и техники в репродуктивната медицина. Така заедно постигаме повече успехи, което значи повече бебета и повече радост.